Здравейте, прекрасни хора! В днешното видео ми се иска да си поговорим за живота в малкия град и как той може да бъде много по-здравословен от този в големият. Знаете, че това, което ние направихме, беше преди няколко месеца, септември месец миналата година, да вземем кардиналното решение да се преместим от София и вече живеем в Родопите. Това, което мога да споделя тук за семействата, които се чудят, защото от общуването ми с много млади хора стигам до извода, че много хора искат да направят тази крачка, но все нещо не им достига, някакси смелост, може би твърде много въпросителни, как ще се справят в малкия град, дали ще свикнат там и куп други притеснения. От моят личен опит, това, което мога да кажа до момента, вече сме почти 8 месеца в Девин, взимаме си домашни яйца от близката къща, жената, която ни ги събира. Всеки вторник и четвъртък ни карат домашно овче мляко, прясно издоено, всяка седмица и ни го карат до вкъщи. Имаме зеленчуци в градината, където родителите на моя мъж произвеждат. Пълно е с чешми, извори, минерални лечебни води, които текат тук, са в изобилие. Съумявам да имам 2 дни в седмицата, в които отивам за по 2 часа в гората, сутрин още преди децата да се събудят. Водопади, реки, зеленина, върхове. Една магия, симбиоза от всичко велико, което имаме около нас като природа. Някак си тук се връщам малко или много в детските си години, когато наистина храната беше по-различна от сега. Пазаруваме и в магазините, разбира се, но аз в София не можех да си и помечтая да купувам домашна храна, гората да е на 5 минути от вкъщи, пеш. Сутрин с големият ми син сме пеш до училище и обратно. Минаваме покрай реката, гушкаме дърветата. Въобще е един много по-различен и много по-стойностен за мен начин на живот от забързания в големия град. Пускаме децата да си играят пред вкъщи без притеснение, играят с други дечица по домовете, както едно време. Другия плюс тук е, че разстоянията са много кратки, за много по-кратко време, да свършим доста повече неща. Да отида до училище, да отида до парка, да отида до вкъщи, до офиса и общо взето тук времето наистина стига, което в София нямаше как да се случи. Там сме имали случаи за 2 км, 40 минути задръстване и така нататък. Което тук пък предполага да имаме повече стойностно, смислено прекарано време с децата. Мога да готвя с тях, което е много интересно преживяване, защото малките тепърва искат да се включват, да се учат на нови неща. Приготвяме заедно храна, Анабел обича да прави фреш. И в тази връзка, следните години в София често ни се налагаше да пазаруваме готова храна, поради липсата на време, което за мен е недопустимо и в разрив с моята ценностна система и с начина, по който искам да науча децата, че е хубаво да се храним с домашно приготвена храна, за да бъдем по-здрави. В тази връзка искам да ви дам и няколко съвета за детоксикация на тялото, защото пролетта е перфектен период за това, заражда се новото. Пуска се, че зимния период сме позамърсили малко повече телата си, затова по това време можем да включим и шуслерови соли в подкрепата на организма, изчистването на шлаки, токсини. Шуслерови соли номер 6, 8, 9 и 10 биха помогнали за детоксикацията на тялото, като номер 10 ще подпомогне за изчистване на междуклетъчното пространство. Номер 8 ще изхвърли водата от тялото. Шуслерова сол номер 6 ще помогне за намаляване на възпалителните процеси и номер 9 за нормализиране на алкално-киселинния баланс в организма. Така че грижата за тялото винаги трябва да бъде комплексен процес, да се подхожда от много страни и наистина смятам, че живеенето на едно по-чисто място, чистия въздух, чистите мисли, чистата храна, чистата вода биха подпомогнали тялото и определено са един много добър старт за подобряване на цялостното състояние на организма.
Вярвам, че видеото ви е било от полза и до следващия път.